Героите на Дисни са любими на поколения деца, а сега те се завръщат в книгите от поредицата Дисни Бебе. Моите първи истории, развиващи речниковия запас и включващи етични послания към децата. Историите на Мики, Тигара, Симба, Елза, Тимони Пумба, Олаф, Немо и Мечо Пух отново забавляват децата, а заедно с това големия шрифт е подходящ за първи стъпки в ученето на думички, докато красивите иллюстрации стимулират въображението и насърчават интереса на най-малките към четенето. Потопете се в дълбините на океана с Немо, впуснете се в приключения с Тигара и Мечопух, влезте в замръзналото кралство с Олаф и Елза или отидете на Штуро Сафари в джунглата с Пумба и Тимон. А поредицата Дисни Бебе, моите първи истории е един чудесен, пъстър и полезен начин да обогатите творческия и емоционален свят на своите деца.